На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И когато свърши виното, майката на Исуса му казва: вино нямат. А Исус и каза: какво има между мене и тебе, жено? Часът ми още не е дошъл. Майка му казва на слугите: каквото ви рече, сторете. А там имаше 6 камени делови, поставени по обичая на юдейското очищение, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им казва: напълнете деловите с вода, и напълниха ги догоре. Тогава им казва: налейте сегата, занесете на настойника на огощението. И те занесоха. И когато настойникът на огощението вкуси от водата, сега превърната на вино, и не знаеше откъде беше, но слугите, които бяха наляли водата, знаеха. Настойникът на огощението повика младоженеца и му каза: всеки човек слага първо доброто вино и по-долното, след като се понапият. Ти си задържал доброто вино до сега. Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си. И яви славата си, и учениците му повярваха в него. След това слезе в Капернаум, той и майка му, братята му и учениците му, и там преседяха не много дни. И като наближаваше Пасхата на юдеите, Исус възлезе в Йерусалим и намери в храма продавачите на волове, овце и гълъби, и тия, които седяха и разменяха пари, и направи бич от върви и изпъди всички тях от храма, както и овцете и воловете, и сипа парите на среброменителите и прекатури трапезите им. И на тия, които продаваха гълъбите, рече: вдигнете ги от тук, не правете бащиния ми дом дом на търговия. Учениците му си спомниха, че е писано: ревността за твоя дом ще ме изяде. По повод на това юдеите, проговаряйки му, рекоха: какво знамение ще ни покажеш, тъй като правиш това? В отговор Исус им рече: разрушете този храм и за 3 дни ще го издигна. Затова юдеите рекоха: за 46 години е бил граден този храм, та ти за 3 дни ли ще го издигнеш? Но той говореше за храма на тялото си. И тъй, когато биде възкресен от мъртвите, учениците му си спомниха, че беше казал това, и повярваха на писаното и словото, което Исус беше говорил. И когато беше в Йерусалим, на Пасхата през празника, мнозина повярваха в Неговото име, като гледаха знаменията, които вършеше. Но Исус не им се доверяваше, защото познаваше всичките човеци и защото Той нямаше нужда да му свидетелствува някой за човека, понеже сам знаеше, що има в човека. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исуса нощем и му рече: Учителю, знам, че от Бога си дошъл учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му рече: Истина, истина ти казвам, ако се не роди някой изново, не може да види Божието царство. Никодим му каза: как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: истина, истина ти казвам, ако се не роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти рекох: трябва да се родите отгоре. Вятърът духа, където ище, и чува шума, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е със всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор рече: как може да бъде това? Исус в отговор му каза:
Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Истина ти казвам. Това, което знаем, говорим и свидетелствуваме за това, което сме видяли, но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесни? И никой не е възлязъл на небето, освен Тоя, който е слязъл от небето, сиреч човешкият син, който е на небето. И както Мойсей издигна земята в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не е осъден. Който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син.